Здравейте, дайте палец горе за толкова и се абонирайте за каналът ми, за да не пропускате от мен клипчета и натиснете камбанката. И аз след като съм часовата и до сега гледах Тъпито на лепийство в YouTube, Тъпито на лепийство гледах, Family Fun, Милей Свелт и така. И мама. Гледах си също и така гледах в YouTube там. Да. Не знам. И аз днес трябва да се облекам, защото не искам и трябва да се направим косата. Не искам да кажем, не искам аз мога днес да не си правим косата, но да се облекам. Просто вижте краката ми, хало. Сега каквото ще направим ще го направим. Вижте, брат ми, какво правим. Не знам дали може да го видите, но сега ще го покажа. Сега е в момента 11 сахато, 10:40 сахато е в момента. Това означава, че е 11 сахато. Вижте, брат ми, чакайте малко. Да снесам връзката. Вижте какво прави той. Но както да е, сега ще покажем един диск, който означава целият ден каза на баща ми да слезе на това, да го вземе и да покажа на моите родители, на моята майка и на моя брат. И днес ще го покажа на тех, но сега на вас ще го покажа. Така, чакайте само малко нещо ви. Добре. Този диск. Това е като нещо като диск, но това не е диск, ами той е диск свети. Сега може би да кажа толкова в момента да ти ме лажеш, така не, аз не ви лагам. Чакай, не го отварвай. Това ще да го покажа. Той не е твоята торта или твоята мацка. Така. Виж. Така. Свети и... Така е. И... Нали, мога да покажа на отзаде. Какво става въпрос? Има и други дискове. Например, има тук тези гоните или тук тези кръглите. Но ние имаме тези кръглите и те светят само зелено. Има и зелено, сино, бяло и червено. Има тук долу. С този диск само свети зелено. И синото, ето тук горе на този диск зелено свети. Сега да го извадиме. Хора, вижте как... Така, не да го покажем отзаде и тогава. Така, изглежда нещо като диск, но не е диск, вижте. И тук има лампички и тук, като имаме стая с брат ми, нали ще имаме стая с брат ми и за това тази лампа ще ни требува. И тук има да се закачва. Джунка да налепи Не се лепи! И тук има да се закачва в стената. И тук като натискаме в диско свети. И е много, много хубаво. Наистина, вижте сега. Джунка, виж, там е едно като... там е едно като слагаме и там. Джунка, виж там като едно слагаме и там едно ще свети хубаво.
И да, има и сино, има и други цветове, но много добре е това. Ето вижте и като така. И като е на стената, отиде да го откош на стената. Вижте как свети на стената. Бува, нали? И после натискам на фудиско. Я тогава ти покажа, маличка, що правиш? Джунка, няма на И битерия. като натискам в фудиско, иска се изгасва. Джунка, няма на битерия. Като сокът няма, нали ти пак ти обаче сложим батерия. Те са не твоите неща, моите. Ами я ги найдех. И да, както ви ги покажах. Нали. И аз трябва да си дам първо мукса, трябва да си измем зъбите, но трябва първо да ядеме. Да. Но след това няма да ям, ами аз сега ще идем да си измем зъбите. Хора. Нещо. Явате сега с мен. Чакайте малко. Я ще бъда така. И моето коса да се напълна бързко. Аз моето коса сега няма да я решам. Просто ми се мързиме и за това, че и аз трябва днес да се изкапам. Нищо, че се изкапам днес. Така, но не сега, не знам, ще на обед. Къде ще се изкапам. Така. Сега ялте с мен. Хора, много ме топло, ще си изпутам тук в тази къща. Вече имам такова. Що ме гледаш? Да. Ванка, времето е... Сега не казвам, че е страхотно, но просто... Да, ето вижте другата страна. Да. Но следващото да направим след като аз нощта си направих аз нощта си направих тук шкафа, но защото брат ми е много луд. И тези дрехи аз сега роклите ще ги качам на високо. Но, както и да. Сега ще покажа моя шкаф. Добре, така. Защото брат ми е много луд, наистина много луд брат ми. И ако знаете, аз нямаше да го кажам. Той е един...
да си тук тази рука, защото брат ми взима и после ми ги ста, после ми ги здибрува. Така... Моите очила е така... Това место за майкинчата, и тук са пръстените ми. Тук са пръстените и тук надолу са така, тук са така. И тук са вътре става са там слайм. Или не слайм, ами обеците и така, знам. Какво го фърна? Кашуни, масуни, както винаги. След като я снимам паста за четка и ще си взема там съвсем друга, който не знам на кой е четката, но не е моя, не е на брат. Не знам, но ще вземам там една. Ще вземам тази според на майка ми или на баща ми или на брат ми, но тази не знам на кой. Но както и да е. Просто майка ми се заболява, ръка ми паста за четка е това, че имам паста за зъби. Имам паста за зъби, която е отворена и е мръсна. И на капачка същото вижте. Но както и да е. Ой. Чисто налиша. Сега следващото да направим е защото тази пастичка е тук е малко така да кажем, че тези сините или те са малко по-големи от тези белите. Тези белите са малко по-малки
И затова от излея малко кръв. Но както и да е. Horizonte di Belgrado e Astrosel e questo ne sarà da Harvin. Къде си? И сега ще се... И да. Така, сега съм готова и няма да се обучим, защото днеска няма никъде да вържиме. А и аз с тези са удобни. Днеска няма. Така, ще се обличам, ако никъде да отиваме. Няма след като днеска няма да отиваме никъде. Да, това беше от днес, ако нас се подписахте в палец на банката и се пълни за каналът ми. Чао, след това.